Няма какво да ме спре! Няма ток. Ти ебаваш ли се? Чао, бебе! Отвори! Отвори! Не, майко! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в втори епизод на Бебето в жълто. Знам, че много от вас искаха да довърша играта, така че днес ще го направим. Разбира се, преди това да се случи, ако искате още подобни игри, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. За хората, които не знаят, днес в 15:00 сме наживо в Трово, където ще участваме в българският гейминг маратон с монстъра, като ще правим GTA 5 криеница. Така че заповядайте на стрима. Също така, за хората, които не знаят, правим раздаване на едно бюро. А именно ето това. Ако желаете да се запишете за него, изгледайте вчерашният клип. Или по-точно линк към него ще оставя долу в пиннатия коментар. А сега да започваме. Стигнахме до нощ трета. Тук мога да си спаунвам играчки и да ги чистя. Предполагам ще има някакъв Easter egg за тази нощ. Обикновено така ставах. Чакайте, че това го бях забравил. Мога да си взема филийка? Мога ли да направя нещо? Да я сложа в фурната. Окей. Ето така. Опа! И вие ли си мислите същото? Бебче! Ей, не мога да те взема. Нищо. Ей, сега ще те взема. Ей, сега ще те изпечем във фурната сладко-сладко. Леле, това ще бъде ненормално. Надявам се после да не ме съдят за насилие над бебетам. Добре, еми... Тъмън застанах пред телевизора и това се събуди. Ей, сега ще ревеш ти сладко, ела тука. Ела. Малък, големоглавец. Араде. Трябваше само да го почешам. Трябва да си намеря нещо за хапване, добре. Сега ще си взема филийка. Чакайте малко. Ау! Добре, къде има нещо? Сиренце да си сложа, кашкавалче. Аха, ето. Добре. Плюк! И сега? Си го направя. Или в тостера мога? Мога ли в тостера? Не. Добре де. Как мога да го изям? Ако тези неща ги наредя в фурната, дали ще стане нещо? Я да видим. Моля ти се, не гръмвай. Ни стана. Нямам идея какво се случва. Добре, чак сега го видях този тостер. Разгеле. Правим си тостерче. Моля. Да нахраня бебето! Holy shit! Шиш! Не! Аз исках да го изпека него във фурната! Ще си взема едно яйце. То трябва да му взема млекцето. Спокойно, бе! Ехо? Ехо! Май отидох в ледена епоха, ми се струва. Стит ленивеца тук ли е? Това е някакъв лабиринт. Майко мила. Добре.
Яба! Що си толкова нервно, бе? Ще те убия! Цокай го! Давай, налапай го цялото! Сега е мой ред да се отърва от тебе! Влизай тука! Влизай! Сбъгам! Как си още живо, бе? Как си още живо? Влизай вътре! Майко мила! Яко ли ти е? Яко ли ти е, бе? Абе? Знаете ли, че изтървах май една играчка да взема? Яба! Помощ! Сезаме! Чакай! Трябва да го налапаш! Къде си? Лапай тази бибера набързо! Лапай! Леха бълък! Добре, заспа! Играчка някъде има ли да взема? Майко, тос малкия Сашко как се побърка? Кво му стана изведнъж? Ах ти тюфлека мръсен! Направи кочина! И, сега трябва чиста, така ли? Ей! Ще те убия, ти казвам! Лапкай си го там и тихо сега! И чу! Мога ли да си ходя? Днес! Моля! Кротко! Добро, бебе! Затварям! Взимам те! Лягаш! Правилната играчка! Котенцето! Няма не гори тебе! Зайка! Сериозно ли овсата? Лягай! История! Айде! It was cold throughout the palace. Това е за тебе ли, бе? Леле, ма ти си изял овсата ли? Just one more thing. Той май ме праща фада. Беше брутално. Отключихме изходът. Следва част втора с белият заек. Уляля. И сега трябва да го следим, за да се измъкнем. Без да изпълняваме нищо за бебето, предполагам. Дойде. Абе, това много не ми харесва, да ви кажа честно. Добре, той беше лесно. И остана една последна част. Която е след асансьора, доколкото виждам. Ей! Леко! Той гръмна. Hide.
7 от 12. Абе, бая съм си изтървал. Ама, какво да се направи? Случват се такива работи. Добре. Нещо да ме пропусна. А, стига бе! Ти пък прекаляваш вече. Ще те напъкам отново в туалетната. Трябва да те хвана. Чакай, чакай. Ще проверя за ето такива животни. Black and white. Какво значи това? Играта да бъде черно-бяла. Не, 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 няма нужда. И така ми е добре. О, мога да включа музика? Абе, чакай бе, не мърдай, аз дори не съм се опитал да те хвана. Дай да пусне малко романтична музика. А така... Много романтична музика. Имаме китара. Тук може да сгубиме дори... такова за пианото. Аз видях още някъде... още някъде видях такава част. Ето тука. Чакай сега. Това са... Само че как мога да го направя едно цяло. Ето така. Да... Как се реди той чудо? Аха. Тръгнах да го свиря. Само че ми липсва още една бележка. Е, добре да е. А това не е бележка, чакайте малко. Да видя тука. Диня. Ако искаш Диня, заповядай. Леле, къде се качи? Ето го. Сега ще трябва да му посвиря на пианото. И най-вероятно ще стане нещо. Да. Стана да слуша. Май ще го приспим. Лягай, балък. Как гледа. Хъч. О, стана бе. О, бутонче. Открихме някаква тайна хралупа. Добре, нека влезем. Въпреки че това е възможно най-лошото решение, което можех да направя. Оу, не! Трябва да го слушам това нещо. Добре. Проблемът е, че беше с логото на... бебето. Или по-скоро на демона в него. Здравей, крузник! Чуй това! А така. Хе-хе-хе! Лека балък! Чао! До нови срещи! Адиос! Аз си тръгвам! Изход! Няма какво да ме спре! Няма ток. Ти ебаваш ли се? Добре, ще сляза пеша. Вече няма какво да ме спре по стълбите. Не, всъщност ще пусна тока. Добре. Ето тук. Предполагам някъде, аха. Ето го, ето го, ето го. Wrong fuse. Трябва ни розов. Тук е син. Така. Штрак. Розов откъде да взема? Играчка. А, розов. Добре. А! С логото на бебето. Стига, бе. О! Тук е някакъв катинар. Изтървал съм нещо. Да му се не види. 4-3. Как е кода? Здравей, ах ти! Що го гръмна, бе? Няма да бараш! Остави ме сега! Стига да е! 4-3-17.
4, 3. О, да! Чао, бебе! Мали той как се сме ужасно. Айде! Чао! Защо слушал? Don't leave. Няма, няма. Тръгвам си. Спокойно. Напускам. Ти, малко животно такова. Айде! И да ревеш, и да не ревеш. Отвори! Отвори! Левайко! Левайко! Май съм насам обаче. Сранко! О, стига де! Спанирах се! О. Ама аз първия ключ го уцелих! И не стана! Ето сега защо не стана? Да ти се не види играта! Така! Луна! Луната беше тука! И триъгълник! Добре! Аз съм! Махам се! Къде? Номер 3! Айде! И финала. На финалите. Надявам се. А би трябвало да е края. Официално. Тази игра се оказа по-дълга, отколкото си мислех. Трябва да му дам това. Трябва да го преобуя. А, опа! Чакайте, че сега къщата е същата, само че наопаки. Ох, майко мила, добре. Това е странно. Готово! Чакай! Нещо стана? Това сега ще се преповтаря и преповтаря, така ли? То няма памперси обаче. Е, добре, как да го преобуя? Като няма памперси. Моля? А защо асансьора спря в неговата стая? Абе, чакайте, бас, трябва да следвам заека, бе! Защо се занимавам изобщо с бебето? Забравих, че трябва да се тръгвам. Не! Няма! Следвам зайка. И оглеждам вратите. Ти няма да ме спреш. Казах ти, че няма да ме спреш. Колкото и да ме плашиш. Взема това. Майчице! С Богом! Напускам! Нищо няма да ме спре! Дори тези гадни телевизори! Що ме убиха, бе? Ай, трябва да ги гледам. Добре. Не ми реви. Зендърмен, гаден. Шиш! Куг.
кога му е края на това, бе? Пах ти безкрайната игра! Здравей! Тръгвам си! Няма да ме спреш! Скачам! Айде де! Айде де! Мога да взема това. Трябва да го сложа в леглото. За какво стана? Отново го преигравам? Ама той ми даваше да скоча! Нещо не разбирам тази игра, какво става? Нещо не разбирам какво трябваше да стане. Мисъл, знам, че не трябва да го пипам това нещо. Той ми показва фейлт на много неща. Но то точно така трябва да стане. Да не му правя нищо. Просто да си тръгна. Но то не ми позволява. What the hell? Много странно. Май се сещам. Съжалявам. Но май ще пропустим леглото. Май отиваш в ада. Малък нещастник. Оооо. Добре. А не ми харесва. И сега ще има тишина. Не. Не. Видяхте ли го той чудо? Ох, боже. Финал. Зелена врата. Добре де! Къде му е края? Разкарай се! Добре. Маняк! Ти нещо ебаваш ли се с мене? Той нещо се оказа по-дълго от повечето страшни игри, които съм цъкал. Не. За първи път се случва да ме затрупват с бебешки млекца. Йес! Щом виждаме бял екран, това би трябвало да бъдат добри новини. Или пък не. Уху, добре. Минахме цялата игра, хора. Надявам се да ви е харесала. Ако искате още подобни игри, не забравяйте да шибите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до после.